И сега се пренасяме към света на музикалното и танцовото изкуство на Израел, а именно Станимир Нанчев Стенли и Дива Денс завладяха публиката в еврейския фестивал през 2023, който се проведе в Пазарджик. Повече от събитието вижте. Талантливият казанлъчанин Станимир Нанчев Стенли разчувства публиката на най-големия еврейски фестивал през 2023 година. На сцената той изпълни известни химни на Израел, а грациозните балерини на Дива Денс от Града на розите зарадваха присъстващите с танци и хореография. От 2010 година участвам в еврейския фестивал. Той се казва Моят възлюбен. Тази година беше доста мащабен, имаше страшно много участници от много държави, от 25 града в България и за мен беше изненада да участвам с децата на Дива Денс и беше едно приятно преживяване и до година се надявам пак да ме поканят. Кажи ни малко повече за твоите изпълнения, какво изпълни пред публиката? На еврейския фестивал в официалната част изпълних 2 еврейски песни, като от тях първата беше Кадош, а втората беше Шалом Алейхим. Това са техни химнови, които са много известни в Израел и се пеят постоянно, но на концертите на открито имаше и мои авторски песни, с които зарадвах публиката на хората, които бяха дошли от целия свят. В България еврейския фестивал се провежда от 2001 година. Главният организатор е Екатерина Тодорова, която вдъхновена от свое посещение в Израел иска да пренесе любовта и мира към тази страна в България. През годините тя събира съмишленици, като в единия от фестивалите се включват над 16 държави и над 400 участника.